Господин Крани, добре дошли в България. За нас е удоволствие, че сте тук. За мен също е удоволствие да говоря на Форекс форума на InvestorBG. Тук сте във връзка с среща, свързана с финансовите пазари. Смятате ли, че финансовата общност в Европа, а и по света, все още работи в условия на криза? Със всеки, с когото говоря по време на интервютата ми, личи, че вече сме на след кризисно ниво. Ще спомена и форумът G20, който се състоя в Лондон. И светът се събра, за да промени начините, по които ръководим финансите и да определи правилата. Някои банки по света се отпуснаха, но да погледнем Федералния резерв. Те в момента дискутират как да излязат от кризисното равнище, при което се печатаха пари чрез количествени облекчения. Все още има големи предизвикателства пред Европа, политически погледнато, но от икономическа гледна точка виждаме растеж, който се връща към Съединените щати, към Великобритания и Европа, вече е вън от рецесия. Така, от информацията, която стига до мен, от всичките ми разговори, определено сме извън кризисно ниво и генерираме растеж. Има известна поговорка в финансовите среди, която казва, че двата основни фактора, движещи пазарите на валутата, са страх и алчност. How do you think the market participants are at the moment? Are they more scared or more greedier? I think we need to be careful how we refer to greed. Трябва да сме внимателни на какво казваме алчност. Ако печатате пари и имате практически нулев лихвен процент в Америка или в Европа, трябва да се търси поле и парите да се влагат в определени активи. Това алчност ли е или финансова репресия? На това трябва да отговорим. Страхът, това вече е доста по-интересна тема. От хората, които интервюрахме в Bloomberg, Лари Финк, един човек, който управлява огромни потоци пари, 4 трилиона долара в активи. С него говорихме, че ако вече сте на пазара, бихте ли искали наистина да пропуснете следващата голяма стъпка? Въпросът обаче е друг. Вярвате ли, че финансовите пазари са балон? Това е важно. Twitter, например, те не произвеждат нищо, нали? А всъщност струват повече от Coca-Cola. Затова смятам, че е лично усещане какво е страх и какво е алчност. Къде инвестирате също? Ако имате кеш сам по себе си, той не печели нищо. Седейки си в банката, имате малка инфлация. Така че е въпрос на лично възприятие. Страх е малко прекалено да се нарече. You have a small amount of inflation, so it's a question of judgment. I think fear is a bit harsh. Прекалено да се нарече. And greed is probably just a little bit too. А алчност е прекалено емоционално. Или твърде искрено. Напоследък пазарните индекси достигнаха нови върхове. В същото време реалната икономика среща безброй предизвикателства, въпреки че споменахте, че вече сме извън кризисното ниво. Но кой е главният фактор за това повишение на индексите и има ли потенциал за бъдещо увеличение? Цифрите стават малко по-добри, макар че още никой не може да каже, че Европа се движи силно напред. Това е тема, която не е обичана. А само преди година Марио Драги каза, ще направя всичко, за да спася еврото. Вече минаха 18 месеца и все още еврото е на нива между 1,34 и 1,37, но все още не е валутата, която имаме нужда от ребалансиране. Международните инвеститори гледат оценките и според това, което чувам от експертите, е, че годината не е била толкова зле. DAX е нагоре с 20%, дори и да не можем да се отпуснем. Някои от страните се справят много добре, но, например, имаме проблеми в Италия. Своята позиция има правителството на Германия. Съществуват редица фактори, които са от значение и не мисля, че можем да извадим конкретни изводи все още. Въпросът е, ще имаме ли растеж и до година, което влияе на оценките, получени до момента. Ако можем да продължим с това, вече споменахте еврото, както и проблемите в различните европейски страни, ако погледнем споделянето на отговорността и солидарността между страните на стария континент, имайки предвид дълговете на някои от тях, какво наблюдавате, че е мнението на финансовите експерти в Великобритания по тази тема?
We have a huge year in 2014. Предстои ни определено интересна година през 2014. Европейската централна банка ще поеме излишния растеж на банките. Те ще определят как да гледаме на тези банки, кое е хубавото при тях, кое е лошото, какви са активите им. Драги, начало на Европейската централна банка беше безкрайно ясен по това, че тестовете трябва да са трудни и да има честност. Някои банки ще трябва да се провалят, при което дадени суверени, които изпитват трудности при рекапитализиране на банките си, иронично е, но примерно Испания, които взеха краткосрочен заем на рекордно ниски лихвени нива, така че има солидарност както политическа, така и финансова. Но имаме и още проблеми. В Италия, дори във Франция видяхме в последно време забавяне на растежа, но всичко в данните е добре балансирано. Ако погледнем извън Европа, една много хубава тема искам да започна. Какво смятате за валутните войни? Ами те се свеждат, поне по това, което виждаме и разбираме, Федералния резерв заговори за заостряне, стъпка назад от печатането на пари, за да може стойността на долара да се вдигне. Виждаме приток на пари от новопоявящите се пазари, било то азиатски и латиноамерикански. Но в сърцето на валутните войни, кой има властта да се бори с ФЕД? А голям брой от валутите на новите пазари имат своите проблеми, които носят дефицит. Това е натиск, дали той ще е в индийска валута или южноафриканска. Техните централни банки правят всичко, за да защитават валутата си. Хареса ми какво каза Австралийската централна банка. Ние стреляме с грашчета, за да спечелим тази война. Когато ФЕД нападнат, казвам когато, а не ако, тогава ще бъде доста интересно за валутите на зараждащите се пазари. It's going to make for an interesting time in terms of emerging market currencies. Вие лично търгувате ли на финансовите пазари? Вече не, заради работата ми като водещ Bloomberg. Ако трябва да посъветвате някой начинаещ или някой вече в този бизнес, имате ли свои правила? Ръководил съм няколко бизнеса през последните 20 години. Бил съм и контрактор. Бъдете внимателни, търгувайте загубите, не се престаравайте. Не лежете на това ухо, че всяка търговия, която правите, е печеливша, и бъдете обективни. Много от сделките, които съм правил през годините, са били на загуба, точно защото бях млад, глупав и упорит и бях сигурен, че това, което правя, е правилното. Пазарите могат да се обърнат срещу вас много бързо и когато стане, трябва да можете да напуснете с достоинство. Господин Крани, изключително удоволствие е да ви посрещне в София. Благодаря ви за това интервю.